Дай ми господа, днеска я правим на живо. И какво да правим? И какво ще правим? Познайте. Познайте, но лесно да правите. Пукни главичката, мам. Е, добре. Не знам какво там има. Окей. Окей. Добре, сега ще гледа. Ето гледам. Лак, лак. Лак, джак, лак. Айде. Ама се... Чакай, кой ще... Стоя тук и тискаме тук, тук, тук. Ама играх малко, нямах търпение и не направих клип. Направих към това нещо. Мисия. Ой, мисия. Да правим мисия. Само мисия. Чакай, стоя тук, трябва да си. А някои хора ще ви покажа нещо. Чакай, ще слеза. Айде бе. Давай, искам се махна. Уф, не мога. И давай газ. Е, врата да отворя, бе. Е, за това. А, нещо я ще. Къде пак тук ли? А, да откърнем колата. О! А, бе! Какво искаш, бе? А, чакай на тихо. Ух, краката ми. Това значи кола е, мамо. Сега ще се пусна на хубота. Що да я оправям? Но е интересно. А затова го убихме, за да оправя колата. Малко се... Касрана. Не бе, свърши мисията, свърши, свърши. Беза как си. Но. Дава да забуди игра с мен нещо, колко се може, бе. Искам да видя къде ще ме доведе. Интересно, тъй ка само да не те боснеш. Айде. Гимната няма да отвори си вратата, моля. Към да отворим си. Е, това да се отвориш. Защо се их подпадам? Мога да карам бус или... А, виж, че бе на хвата, подай бе.
я ж тебе пуяч. Который извратичка, это Ольчу. Отия. Ама не е в тази къща, а е малко напред. Ще ви покажа към къде му вас да бъдете. Абе, това е като уличка, тъмна уличка. И там правят на наркотици. В играта. О, жена. Так, я къде отидох? Хе-хе! Чакай, аз къде? А че да съм е тук? Напред. Лен, път съм. Че си каза? Айде. Значи сега... Врязко на прякото пия. Ай, каза брат, това не е. Або без как излазу. Да, тук иначе тук не два. Ще ви покажа тъмна уличка, ето я. Не, ай. Не, завиваме още някого. Ето аз път завиваме. Не, няма. И ето. Ето. Ето виж. Ще ви покажа една католичка. Ето гледа. Искам да ще правя една мисия. Но след тази... Чакай. Так сега. Максимум не ми. Тук съм тяла катастрофа, мамо. Не, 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 не. Леко, леко, спокойно, бе. Спокойно. Уж трябва да се бяй. На, удрям го я. Ама няма да излагаме бомба в трябва. Тук като е бомби направо. Сега няма, че хо, ще бъда как правилата. Пазвам в правилата.
Cum să zic? Naucă? Dar tu stai mi se ște în apărarea la drugă de aia pe din ochi vreau mete ne cu nimic piso Глядь, мне его не пишут, может, ты? Не, Стас, кто кинет Кирилла? Ну, когда я это веду? Убей. Наука. А, сейчас верну. Изпълнихме мислата и ни дадоха, че 4 лета. Мамо. Чакай, бе, трябва ми. Добре. Аз съм тук. Не, не, да. Не, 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 не. Да, прямо у нас не все. Да, у нас ворог есть. Не-не, вот так выпускаем. Может, после. Ох, а когда ты убежишь? Лигу няма. Но не мой маме сел. Но не мой маме. Правый месяц, значит. И докажем. А что поздно? Эрената. Эрената. Потом только зажив, это зажигует. Ой-ой-ой. А те же два вам не знаю, че можете да чуете. Ама когато ги вършиш порта, се чува, че дома се разплъкал. Дома се... Гълно, скалено, гълно, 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 бе. Майо, как ми на книгу заблят. Друга мисия. Да започваме по-нови мисии, по-нови мити. И какво ще правим? Ще отрепваме чичко ли? Не разбрах. Да. Топотента пауър. Пау, ау, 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 ау,
Ага, че ще сбух, не дай, хей, ма. Не, не дай, моля те. Дай, бати. Вялчето. Ще стане авария, ама. Тятка. А ти намелила, ама. Ама, мъж ти за пършличките. Алай. Але, але, але. Чика, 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 чика. А, я чекаю. Мама. Трам. Видях, бе. Аз докато го видя. Да свира, ау, ще нося момичета. Сега. Що си катава ето часа? Айди, ма! Ох, да право да играм на музъка. Ой, ети! Снял се настрал. И после ще направя мисията. Без да се блъскам, мама, аз съм добър да се блъскам. Няма нищо спокойно. Няма нищо спокойно. Сега ще я заведа на болницата. Странно. Ще я заведа сега на болницата. Много странно, мама. Се прави. Е, и после ще мина. И после ще игра GTA 4. Ще изтегля и дано да е по-добра графиката от 4. И най-накрая че тя са на 3, тя 5 не може, не трябваше на болницата. Какво правя? Няма да правя директора си, каза момичето това. Блак. Тук ще правя мисия. С колата. Не, най-накрая затворя вратата. Аз тук правя мисия сега. Да. И сега ще влизам да заправя. Много яко. Ама внимателно трябва тази количка. Ето. Ето мисията. И започваме с това игра. Не, да са от тук графиката. О май го. О май го. И не трябва да бе котам, ако я ще пя. Виж, 6 минути аз се обърках. Виждам пета, мама, къде отивам аз без? Времето ще ми се купи, времето ще се купи. Всичко. Всяка секунда е важна. Всяка секунда е важна, каза ви. Вие да правят такива дъртва сега, бе. Ой, на тревата е хубаво. Си качвам и взимаме на кола и там ще слагаме бомба. Аз гледах на Шарфек клипа и съжинам, че ви каза, мама, ама и Шарфек като тази кола. Да, само е по-така. Никъде е. Ще бе или ще разбереш и кама, много бе. Бе, бъдно. Сега плюс 4 секунди на това. Ама тук много... Газ. Не тук слагаме. Ето ще чука. Ей тук. Давам те сега стигам.
А близко от сега ще стигна. Ама близко, ама, трудничко. Бавно. Лайга. Спри. Это случилось. Активируй кем мне трябваше. Сейчас. Молодой побудь. Шишки бабу. Эй, наперед. Ама кати ударя. Една шамандура. Бач. Трябваше малко напред. И аз отново ще го направя. Ти къде? Няма се преда. Докато не го направя, виж. Къде? Ама тя. А, не знам кой искаш сега, правиш на голяма работа тука. Так му да се има пръчка. Добре, кой сега бягаш? Мама ти... Чигай! Да, Данил, кот на Данил. Че не трябва. Ти, и сега ще ви кажа защо. Защото те сега са били на Румания с този. С нас и накрая той открадна $10,000. И вече станаха врагове. Затова трябва сега и аз правя мисли и те ми дават. Ти ми дават пачки. Пачки на правора. Пачки. Не, лайна. Пачки. Пачки. Не, 2 лева. Пачки. Само пачки ви упора. Yeah. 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 Yeah
Иерархия. Малка така. Утубер само е докосна клипчо. А не. Ако удара още един път, вече отивам да оправя. Е, тук съм близко му. Не знам колко стана. Айди бе. Това трябва да отида от съпложни. Ето хора, най-накрая направих мисията. Виж как спокойно си ходи нашия човек направо, не го интересува. Влиза си горстен, си на цяла пашка забравя накрая. Бум! 1000 кинта! Не, 1 000 000 кинта! Още една мисия искам. А този път мисията 100% ще бъде с един чакналист. Излязох, сега трябва да чакам. Това е интересно вече. Ако го изи. Добре, една. Чапчакай, половин час вече го правя. Значи, 1:05. Два да кажем. Стрели 4 минути.
Не знам защо спълнах тук. Не направи ти понякога спълнвам. Ето я. Избухната кола. Сега бързо. Газ. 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 Айде бе. Так, добре. Защото искам да имам повече абонати. Защото искам да имам повече абонати. Ще играя до де. До 12, 10 или 15. Ама тук съм на капан. Много гадно стана сега. Бъгна. Ей, раз. Добре. Ето какво ли има обаче. Така почна да ми се пикае. Мамо, мамо. О, добре. Добре. Сега. What? Добре, хора. Не знам какво става. Добре, и да кажем. Бай-бай.